Здравейте, колеги и колежки! Днеска, както обещах, ще отворим двете шепи да видим от предишния път храната, какво слагахме, какво правиха, той са свършили. Ама хапнали са, ама не са хапнали достатъчно. Да го видим какво е станало двете шепи. Както казах, преди акацията. В момента почва да ми цъфти глога. И преди акацията да го отворим, да видим какво прави. До къде е стигнало. Ще го ротираме ли? Аз по принцип съм против ротацията. И не виждам някакъв смисъл в нея, но брат Янчо вика, ще трябва да го ротираме. Ето тук е леки път. Помня си го къв беше. Пергова. Той говори добре, може да намерим 5 рамки пило. Ако намерим 5 рамки пило, може и да го ротираме. Опа! Наточницата. Лъжливи и невъжливи. Помните защо са дупките, нали? Мършевата. Най-хубавите стават в тези дупки. Сега тук, ако излезе един хубав маточник за самосмяна, и сигурно е захранен това по всяка вероятност. Не, още не. Като излезе един хубав маточник, ще го краднем. Почнем да изглажда пилцето. Браво. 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 Браво на лицето. Браво. Браво! Гладничка е, но както казахме, няма да я храним, да им дали ще се оправи. Тук всичко семеня е замлечено. Браво! Значи казахме колко? 4 рамки. Те спознани вече не са. Цялата осеменена. Там тук ще е майката. Сега няма да търсим. Пак казвам, глога в момента ми цъфти. Който не вярва да дойде. Да види. И тая пергова добре. Значи ротираме. Ротираме. Ще сложим на пауза да ротирам и да видим какво има отдолу. Един момент само да сложим на пауза. Значи отново ротирахме го. Бързо стават с тези пластмасовите кошери. Искам само да видите следните. Трябва да са празни, по принцип може да има и перга. Така, да. По принцип тук трябваше да е пълно с перга, но семейството беше слабичко. Сложили са на няколко рамчета, което ме радва.
Сега имам само един проблем. Той семейство няма да му слагаме хранена решетка. Няма му слагаме хранена решетка и да видим какво ще стане. Дали ще събира мед, защото в момента съм в паша. Тръгваме пашата. Дали ще сложим мед или ще майката се качи във втория курс. Той за сега. Живи